Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си сменим ключ на светлини на Volkswagen Passat B5.5. Това е ключът за светлини, който имаме в момента. Това е новият, който сме си взели с функция авто и изпратиме до вкъщи. В случая за функцията авто имаме датчик за светлина, който отчита когато светлината намалее и включва светлините. Обаче, за да ни станат светлините автоматични, този датчик ще го вкараме вътре и фаровете ще се запалват след запалване на автомобила. Така. Процедурата е следната. Натискаме бутона навътре и го завъртаме за габарит. И в момента той се издърпва. Много лесно. Има две крачета тук. Натискаме. Дърпаме. И вуаля. Новия просто ще вкараме кабела вътре на тъмно. По този начин постоянно при всяко запалване ще се стартират фаровете. Прибираме хубаво кабелите навътре, за да не ги сплескаме. И си го пъхаме в дупката. Ефектът вече е следният, като е на авто. При запалване на автомобила фаровете се стартират. При изгасяне гаснат и се активира функцията за изпратиме до вкъщи. Тя работи някъде около 10 секунди, след това се изгасва. При отключване на автомобила по същия начин светва. Имаме и обновен дизайн, лайсничка и различна подсветка. Не знам колко се вижда, но свети доста ярко и красиво. Надявам се това видео да ви е било полезно. За повече такива видеа може да ме последвате. Благодаря ви и довиждане.